Здравейте, уважаеми зрители! Това е старта на вторият октомврийски брой на песни за душата за 2019 година. Радвам се да ви посрещна с традиционното «Добре дошли при нас» и бързам да отправя покана да останете с предаването ни до край. И този път екипът ни направи възможно най-добрият избор на изпълнения, заснети на сцената на различните фестивали от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. За по-конкретна информация относно изпълнители и заглавия, вижте това видео представене на днешното издание на Песни за душата. С две песни в изпълнение на формация за градски песни ноктюрно към община Дупница ще започне днешното издание на Песни за душата. След тях очаквайте и песните на група за стари градски песни и шлагери «Реверанс» към военен клуб град Айтос. Сценарият предвижда днес да чуем и авторската песен «На царевец» в изпълнение на Марийка Тумбалова към Народно читалище развитие 1869 град Дряново. Накрая ще завършим с великолепните песни на вокално трио «Звън» град Севлиево, граф Цепелин и Пором Помпо. След стартовият ни видеоанонс, приятели, за мен е удоволствие да ви представя първите ни участници за днес. Те са от формация «Ноктюрно» град Дупница. Художествен ръководител на дамите и господата от градът под Рила планина е госпожа Василка Борисова. Да навлезем в света на градския жанр с тези красиви песни. Сияйна нощ, трептя звезди. До мен си ти, до мен си само ти. Дойде си ти и внеси мир и чист покой. Любими мой, любими мой, любими мой. С поглед благ към мене пак вдигни очи, какви очи лазурни езера. С любов и радост ти ме галиш и с усмивка, като пролетна зора. При мен подай ръка, до мен седми. И с влюбен взор ме мели погледни. Но ти си тук, ти пак си с мен, ти пак си мой. Люби ми мой, люби ми мой, люби ми мой. О, как щастлив е този миг, не знаеш ти, не знаеш ти, какво си днес за мен. За мен си ти, любов безкрайна и все отдайна. Ти за мен си майски ден.
синкопей, живей, люби се, сало прака ти пази се, синкопей, живей, люби се, сало прака ти пази се. А баща си не послуша, както сам си аджа мия, залюби девойка мила, то сърце ми бе пленила, залюбих девойка мила, що сърце ми бе пленила. Мъжко дете ни се роди, аз го гледам, тя си ходи, денем нощи ми заръчва, папома се препоръчва, денем нощи ми заръчва, ван мома се препоръчва. Тези песни на група Ноктюрно, вероятно нямате нищо против да продължим в същия дух с хубави музикални предложения. Следва песен на групата за стари градски песни Реверанс, град Айтос. Художествен ръководител на състава е господин Величко Апостолов. Това е първото участие на Реверанс в Песни за душата, така че нямам търпение да ви запозная с изпълнителите. Всеки глас и звон, и далеч в града облега светлина, вече се
смисъл да идваш при мен. Че дала съм дума на друг, иди си ти, иди си, няма смисъл да идваш при мен. Сърце ми за други пути. Да идваш при мен, и мене не ще си блажен. И песен за душата. Песни, сега моята задача е да насоча вниманието ви към изпълнението на госпожа Марийка Тумбалова. Познавате я от многократните участия в Песни за душата. Днес ще я чуем с песента «На царевец», авторска песен по текст на Иванка Бамбукова и по музика на Марийка Тумбалова. Ако вече сте любопитни да чуете това произведение, сега е моментът. Аз още помня нашата първа среща на царевец пред древните руини беше. Бе пролет, а ние бяхме млади, а долу янтра песен тихичко редеше. Заклехме се любовта да бъде вечна. Пред святото мълчание на вековете душите ни звъняха тържествено камбани,
край нас легенди, шепниха не ветровете. Душите ни звъняха тържествено камбани, край нас легенди, шепниха не ветровете. Ела на царевец, аз още чакам да слушаме легенди за царете. Ела пък заедно да коленичим пред святото мълчание на вековете. Да слушаме легенди за царете. Ела пък заедно да коленичим пред святото мълчание на вековете. Сега на царевец е пролет, а небето синьо. И както някога се чува птиче песен, но мълчи самотно старата светиня, тъжна като раздялата ни в оная есен. Но мълчи самотно старата светиня, тъжна като раздялата ни в оная есен. Ела на царевец, аз още чакам да слушаме легенди за царете. Ела пък заедно да коленичим пред святото мълчание на вековете. Ела на царевец, аз още чакам да слушаме легенди за царете. Ела пък заедно да коленичим пред святото мълчание на вековете. Финалните минути от днешната ни среща, приятели, ще отделим за две песни на вокално трио Звън, град Севлиево. Ще слушаме Граф Цепелин и Пором-пом-по. В очакване на следващата ни среща, от мен довиждане, скъпи телевизионни зрители! Как граф над мною.
мечтал за мене, ще бъде той. О, вечер с Ирина, що влегнат двамина, тя бързо се завива, покрива, заспива, а сутри с милуки и сладки целуки, усмихна той я буди нежно, после то с рефрен. Ах, Цепелино, край тебе мина, как граф над мено, те гледа той. Как голяме, крещи Ирина, как се постига, о Боже мой. Мечтал за мене, ще бъде той. Ты не приспишь, ты не